Изолацията и ограничените възможности за почивка предизвикаха истински штурм към Витоша. И този уикенд пред единствения работещ лифт, свързващ столицата с планината, се оформи огромна опашка. А децата от ски училищата чакаха половин час на бейби влекове, за да направят два завоя. Така липсата на работещи съоръжения стана още по-болезнена. Всяка сутрин неделя е голям наплива към планината. И ние от нашето сдружение на Витошките ски и сноуборд училища искаме така активно да работим за това планината да стане достъпна. За нас спешно нужно ни е необходима инфраструктура. Защото нямаме в момента по-дълга зелена и синя писта, където децата могат да доразвият своите умения. По писта има, но няма лифт, който да те качи до там. Да, в момента няма работещ лифт до там. И да има връзка с лифтовете и влековете, които в момента са правени в годините назад 40-50, от нищо стигат до нищо. Засиленият интерес към планината активира отново спора между общината и собствениците на съоръженията Витошевски за възстановяването на Княжевския лифт. Направихме една поредна стъпка към реализацията на проекта за възстановяване на Княжевския лифт. Много важно е, че в становището на РИОСВ се основава именно на становище на Агенцията по горите, в което ясно се казва, че така както и на срещата, която инициирах, се потвърди, че не е нужна промяна в плана за управление на Витоша. В същото трасе може да се възстанови лифта. От Витошевски винаги са изтъквали, че са готови незабавно да инвестират в модернизацията на всички собствени съоръжения, в случай, че това не противоречи на действащото законодателство. Според собственикът, предложеният като най-лесен и бърз вариант за възстановяването на лифта е незаконен. Реално тази процедура е изключително рискова, защото утре ще дойде друг министр и ще каже: ние сме ми учредили незаконно право на строеж, вземете си лифта и се махайте. И в такъв случай риска за нас е изключително голям. Тоест, ние не можем да си позволим с една такава огромна инвестиция да направим нещо незаконно. Е, как може всичките ведомства, които упражняват и прилагат закона, да казват, че може, а собственика да казва, че не може? Законодателната рамка, която е в момента, позволява лифтът Княжеския в съществуващото му трасе да бъде възстановен при действащия план за управление на парк. Обявих още преди една година, че с или без желанието на собствениците на съоръженията на Витоша, ние започваме процедури за тяхното възстановяване. Лифта 30 години вече не функционира. Амортизиране, знаете, съоръженията са изпочупени, горна и долна лифтова станция са в опасно състояние. Преди около 3 години от столичната община издават заповед, с която задължават собственика на Княжевския лифт да ремонтира долната станция, като го боядиса. Върховният административен съд обаче намира тази заповед за незаконна и я отменя. В съдебното решение пише още, че боядисването на долната станция без ремонт на кабинковия въжен лифт е безпредметно действие. Това са 13 години. Този собственик не е направил нито едно действие по защита на това съоръжение. Тогава, ние водихме действия, които задължавахме горна и долна лифтова станция да бъдат укрепени. Но дори да се въртат процедурите, с които искат да ремонтираме козметично съоръжението, те повече не могат по закон да го искат. Съответно, те няма да доведат до ефект на тръгване на лифта. За тях е необходима реконструкция, която насилствено не може да бъде поискана от който и да е орган. Това е единствено действие на собственика, ние го искаме, но ни трябва нормативна възможност това да се случи. Нормативна промяна искат и от Министерството на спорта. Те вече са изпратили предложение до МОСВ за влек Заека, който е тяхна собственост. В писмото се казва, че промяна в плана за управление е необходима и тук, защото сегашната дължина на влека прави невъзможно използването му за обучение на деца, защото не достига учебните писти. От позицията на Витошевски в техния сайт пък става ясно, че за инвестиция в по-модерни дълги лифтове пречат спорни разпоредби в закона за горите и плана за управление на природния парк. Но планът за управление на Витоша е същият от времето на сключване на договора с общината и не пречи за поддръжката на лифтовете. Дори обратното, поощрява възстановяването на Княжевския. Заснехме цялото трасе с нашата служебна фирма ГИС София. Направихме конструктивни обследвания на фундаментите, направихме предварителни проучвания, които доказаха, че в съществуващите фундаменти може да бъде възстановено трасето. За нас е необходимо това планово задание да е потвърдено от главния архитект, а то не е потвърдено. Това е пречката да продължи процедурата. Реално ние сме отворени, главният архитект предложи
измислил е вариант, при който може, според него, върху старите фундаменти да бъдат монтирани нови стълбове. И ние от доста време го каним, има официално писмо, да направим един видеоконферентен разговор с фирмата Doppelmayr, в която той да обясни своето становище по въпрос. Тъй като това според производителите на лифтове е революция в производството на лифтове. Разминаването идва от там, че Витошевски иска не да възстанови, а да направи нов лифт с три допълнителни стъпки. Фирмата, която има готовност да поднови княжеския лифт Doppelmayr, смята, че съществуващите бетонни фундаменти не са надежни. Изливането на бетон обаче се води ново строителство и то не е позволено. Това, освен че излиза извън действието на приватизационния договор, е нещо, което не зависи от столичната община. Тя е собственик на бетонните основи, но не и на земята по трасето. В случая, тя е собственост на горските предприятия или Министерството на земеделието. Затова и общината може да настоява единствено да се изпълнява договора, а Витошевски да се съобрази със съществуващото трасе и бетонни стъпки. Новият план за управление на Витоша е готов още от 2015 година. От тогава се изчаква свикването на Висшия експертен екологичен съвет. За сега без резултат. Според Витошевски, именно новият план за управление щеше да реши проблемите с модернизирането и строителството на нови лифтове още преди 5 години. След 2017 темата за неприетия план остана на заден план и управниците заговориха повече за промяна в стария. През есента на 2018 година бившият министър на околната среда и водите Нено Димов и бившият вице-премьер Валери Симеонов дойдоха на инспекция на Драгалевския лифт. Тогава министър Димов каза, че процедурата е на финалната права и в сега действащия план за управление на Витоша трябва да бъде сменена само една дума, за да могат да бъдат подменени лифтовете. Конкретната промяна, за която ме попитахте, ще обобщи в това от забранено в разрешено. Какво? Строителството, което е подмяната в тези трасета. Промяната е подготвена, работна група си е свършила работата, на финала сме. Чакайте добри новини. Тези съоръжения плачат за спешна подмяна и че повече съвременно зелено робство България не трябва да допуска. От Българския туристически съюз смятат, че промяната дори на една дума в плана за управление на природния парк може да отвори вратата за бетонирането на Витоша, по подобие на застрояването на дюните по Черноморието. Затова всяка промяна трябва да е част от широко приета концепция за развитие на целия природен парк Витоша, а не решение на парче, фокусирано само върху ски пистите. Според един от участниците в консултативния съвет за управлението на природен парк Витоша, възстановяването на княжевския лифт е възможно в рамките на сега съществуващия план. Има ред въпроси, които да бъдат решени по отношение на натоварването, придвижването, транспорта, регулирането на транспорта и оттам нататък цялата друга инфраструктура, която е свързана с електроснабдяване, водопровод и канализация. Тук въпросът е собственост и нейното управление. Това, което предлага Българския туристически съюз, това е създаването на кооперации. За да бъде защитен обществения интерес, лифтовете и влековете трябва да се управляват от кооперация на заинтересовани лица. Убедени са от Туристическия съюз. Ние имаме изключително добър европейски закон за кооперациите. Виждаме на колко много места и в Италия, и в Австрия, и в Швейцария, и в Франция, фактически ски зоните и туристическите зони се поддържат от такива кооперации, от планински водачи, ски учители, хижари, хотелиери, нали, други индивидуални физически лица. Нали, ние сме тук заради природата и ние, нали, основната ни цел е тя да бъде опазена, за да може, нали, да и се радваме на нея дълго време. И също време, нали, трябва да се изгради така инфраструктурата, че да е в синхрон с природата и да е в удобство на туристите и на посетителите на парка. Фактически това е някакъв вид престъпна безотговорност както на община София, така и на държавата. Със сигурност е виновен и оператора до някъде, но съвкупността от тези неща води до една престъпна безотговорност, която лишава гражданите на София от това невероятно благо да можеш по всяко едно време с автобуса да стигнеш до лифта и да се качиш екологично чисто и да вдишеш чистия въздух на планината, какъвто за съжаление нямаме вътре в града.